мисля, че не съм първата, която го задава. И все пак не ви ли досърбяха ръцете за работа? Откровенно казано, не. Твърде голямо е било напрежението. Да, наистина. Наистина. Сега тук на турнира, може би, почувствах същата, да кажа, нервно, същата тръпка за този наш хубав спорт, и за толкова години, в които аз отдадох за него. И за испанската гимнастика. И за испанската гимнастика. Но все още не тъгувам да влеза в залата. Сигурно ще дойде времето с една благодарност за тези минути, които споделихте с нас. На вас, уважаеми зрители, пожелавам приятна вечер с последното изпълнение на Серебрянския 26-ти международен турнир за приза Жулиета Шишманова. Тази година организиран с помощта на спонсори като Дези, Балкан, Търговска банка, Биохим, Лакпром, Микеле, Меркури, Комерсиал. От зала Универсиада, довиждане. Пред микрофона бяха Емилия Бонева и Вера Маринова. Работи екип на спортна редакция на Канал 1.